Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley. И здравейте хора, аз съм Алекс, нас е Джуджу Мастер 69 или Васко. Васко, Дома е моето момче. натисни Escape и в дясно има едни като щитчета. Yes. И цъкни зеления. Само дет не го виждам. Escape и в дясно има ни щитчета. Да, видях ги е. И зеления. Сега ще се виждаме къде сме на мапа. Сега, ако искаш да го затвориш, пак натисни Escape. Окей, аре, тръгваме. Аз събрах малко неща. Аре, само да взема ето и дърво. Ай. Окей, аз имам 30 дърво. Ще събера малко. Искаш ли меч? Ами всъщност аз имам някакъв тук. Имам по-хубав, ти по-хубав. О, е, бич. Аре, аре, Събера О, ли? яко, паскев. Ай, ти нямаш такова. Нещастник. Аре, ма. Ай, откъде го изнамери? Па нямаш такова. Човек просто няма да засенчваш, бе. Ай, тия како нити ги те стрели. Иди това на къщата. Айде. О, супер, бая ги обичам тези дървета. Това е къщата. Ай, ем Рамбо! Как се кача си? Ария, заключих тази, сега ще изнасиля. Сега ще изнасиля. Брат, трябва да събираме копър. Изнасилване. Трябва да събираме копър. Ратор. Къв копър да ти събирам, къв бусилък там, бе. Босилек събирай, босилек. Аре, отивам надолу. Снимай. Оле, ще разцепа! Ще разцепа, момче. Разцепи го! Ти мъртата. Или заплаших я, че ще я разцепа. Аз пием по яка пикекс. Аз имам още една. Какво нямаш? А чек си, аз как да се кача, Скачаш. Не мога толкова високо. Можеш. Аре, къде? Лалалалала. Джен ще ме убие. Аре, искаш ли да ти поставя на врата, бе? Аре! Кой е? А ти тук за къв се имаш? Изгасих ти това, бе. Паскев! Мърда, скучи, бро. И сега ще до още най-бро. Амина! Аз се скачи. Дейка ми къци. Добре, ще да. Але, шапко! Аре, бе, ще убия човека. Той е безсмъртен. Бах ти шибаняк. Аре, тръгваме. Идвай, ма. Чай не мога да се качила. Аре. Бати, косата имаш. Не знам, много е секси. Аре, аз ти търся копър. Аз си отивам. Чао. Не му зарязвай, Ферхат. Ферхат, чакай, ма. Аз съм Хасан, бе. Хасане Ибрахиме. О, Или... Казах ти, че ще ги пострели. Лалалала, то ще ме убие. А ти мене ли ще трепеш, ма? Може ли играеш терария също? Ай, баси кефа. Гледа, аз... Ама гледа, паднаха ми се бутуши. Паднаха ми се бутуши от броня. Баси кефа. Бутуши от Боня. Ай, Какви ли други бутуши? Аре, аз слезам долу, Видиш ли им бутушите? Да има бас. видиш ли им бутушите? Ай, баси кефа. Има и да, 6 дефенс. И... Аре, да слезам долу, а? И 6 мили демидж. Аре, бич. Бич, хелп ми, тук има някакъв грозен. Никакъв грозен. Като тебе Грозен, си. бега, грозен. Грозен, нима трепя! Help! Помощ! Аз съм параноик! Не, сериозно, помощ!
На 69 кръв си спокойни. То ще ме убие. Челито ще ме убие. Ама, козо така. Ой, Рамбо. Рамбо. Аз съм на 11% живот. Помощ. Аз ще ти взема стрелата. Взех ли тя? Не си ми я взел. Айде нещо за ядене, че ще ти сложа тук вратата. Да. Баси кеф. Що не каза, че имаш гъб? Аз си ми полшек има, няма ти дам. Знам. Чек, те са много малко. Айде да убием още. Айде да намерим такова. Айде да намерим някой фараонска там мина. Аз я бях намерил преди. О, някой беше зле. Сашо, аз преди бях Някой намерил е зле. мина. Някой е нупче, нуп. Па ще избягам като на големия слагър. Ама няма. След 3, 2, 1. Така. Закъснях. 4 секунди и умря. Аре де. Кой та трепема? Знаете ли как да станете дух? Арио сеща за клеща. Знаеш как да станеш Искам дух? стрелата. Искам стрелата. Бегай. Сашо, знаеш ли как да станеш дух? Не. С магия. Не, махаш си всичките от тия там златото ли е там, какво е бронза. Ти си ги махаш където си ти отстрани и после като мореш ставаш дух. Не. Че, кой е Алексо? Аз съм Алексо. Сашо ми то това те поддържа. Да се респаунваш. Айде да слезам долу. Чай си напълня бурканите с вода. Става чек. Чай, че си напълни бурканите с вода, бе. Аз напълня ги с компот, ма. Няма компот, бе. Help! Помощ, ма! Помощ, Грозен! Грозен, нима затваряй! Грозен! Помощ! Мама! Чупи с кирка, беше древе. Да ти ма, аз тапя с кирка, ма! Аз я похвах. Даже я похвах кирка от тебе. Ой! Ой! Добър! Ой! Ой! Помощ! Ой! Добър. Човек, знаеш ли кой е най-големия бък на играта? Че ако си изхвърлиш първоначалните айтеми и после може да се развиеш. Не. Освен ако не си мултиплеер. Откъде ще намериш дърво, ма? От магазина. Как откъде не си къде е пълно? Да, прав. От циганите. Ама нямаш брат, бе, го сечеш с ръчичка, не мога го чупиш. Да. Ти си го удряш и то гъстан. Аз ще събирам копър да си направя метист стъв. Чека, по тогава ще събирам восък. Не, наистина има такъв материал. Умирам, помощ. Пидерас. Къци. Кой скаш, бабцар? Ти бабчия така. Тогава ще се заграда тук. Браснарница. Баси кефа гъба. И аз имам гъба. Яд ли та? Май имаш и полшанка. И то 3. Имам и 19 буркана с това. Вода, Да. компот. И те ресторват 20 кръв. Гъбата 15. Ти базикаш ли са? Аз не го знах до сега. Това го знам. Аз съм на 1000. Миналия път умрях, защото не бях развит, че ги пръскам. Че ги пръскам кофите. Човек, дай да ме изчакаш. Да ви Аз съм почти в началото. И сега профил ми пише, че ми душава там някакъв си лимит от 15 минути, може да е само до 15 минути, после трябва да го потвърда. Това е. В YouTube трябва да потвърждаваме ние неща, за да снимем на 15 минути. Защото аз почти окачих страна на 75% и след това... Умря. Не, формат. Чекай, бегайте! Какви са те се срути? Чек, за кой не ми каза, че тук има такова? Такова. Въже. За премина. Сега как да Ходих, изляза? пиках навън. Айде, паднах в някаква вода, в някаква яма тук. Ходих, пиках навън. Човек, хелпни ми кат можеш?
Защото аз не мога, сигурно ще си свалям хак, не знам. Няма как за Терария. Всъщност има. Тук няма хак. Има. Искаш ли да се фам на бас? Има хакове. Да, знам, Вас нали аз беше си с хак го за свалям. Рейталмус. И ти беше свалил фараонски работа. Има хак за смисъл за да ти даде какви си искаш айтеми в играта. Нещо ме уби. Ай, Ай карамба. да, знам го, обаче това не е пълен смисъл, има само някои неща. Които са страшно по-малко от тези, които наистина има. Това им, че си има да си чит, мога да читваш. Да, може да сложиш хиперното, кръв, мана, максималните смисъл, там някакви простийки, книги, жезли, брони и там някакви. Ма няма крила да речем и такива. Има. Няма. Зависи. Няма в ония дете, аз си бях свалил, няма. Има, намери Golden Chest. Вътре има баяхо и работи. Да, имам 3 Iron Ore. Там аз бях много по-развит от вас. Аз имам в... Има как да си влизам с другия. Нали ти бях гледал клиповете, бе? Да, не, аз си говоря не в Crazy Gamer. Преди даже да бях снимал. Бяхме толкова развити. Да, знам, ти си като някакъв маня. И аз съм такъв. Кристина, ти на него си направиш брони от кактус, това за теб е развито. Не, просто искам да имам плани от кактус. Намерил си една книга и толкова. Па книга, бе. И книга Да, няма вече. звезда. Още един Frozen Chest. Ай, стига, сам маслен И идва. ти в къщата. О, мага! О, брат, намерих си едно, дето стреля с снежни топки. Това го знам, аз имах такова. Едно. Стреля непрекъснато с слежни тъпки, ама Чекай, не толкова. айде ма изчакаш, бе. И хаби много блокове, бати. Аз имах такова и за дърво. О, яко аз мога копая такова, голда. С тази новата кетка. И с И голд ти се... колът не можеш ли да го чупиш? Ако си скопър кирка не можеш. Трябва да изпълни малко по-хубаво. Аз обирам Аз имах цяло такова, цяло нещо като, нали, като хамбара пълна с руди. Защото беше ми тъпо да ги слагам на такова. Трябва ми още... Васко не ходи към него, бе. Да, защото тук ще умреш. Ще се двама оцелявам. Ти там ли ще си правиш къщата? Ще си ги биеш с бразва. Не, аз отивам да си събирам айтеми. Окей, после дай малко, а? Какво си помисля? Какво не ми трябваше го там? Аз си... Защото ти нима изчака. Не те изчаках, просто ти ще да умреш още при падането. Ти умре и аз отказах. Да бе, може ама изчакаш. Добре, започвам да си събирам блокове, поне 100 блока. Също не ще си направя около... Един блок прави и 10 свежи топки. Ай, чакам в там дървото. 30-40 блока си събера. Аз ще купая там някъде в дървото. Чули. Ти как скача ти? О, ти базикаш ли са, бе? От тази вечер 400 топки. Ей. Аз имах един сент такова оръжие. Да, аз имах за Дето дърво. хвърля сент и го строи. И в същото време бие демидж. Сандгън, знам. Да, бая яко. Мгм. Snapchat! Също ти си я снимаш ли, бе? Мгм. Мозък. Ще правим много щроти. Сам това няма го изрежеш сега. Не, няма го реш, от нея смисъл, защото не е чак толкова лошо. Добре, това ще ти стане лошо. Абонирайте се само за мен, аз съм без BG Gamers, абонирайте се, не се абонирайте за него. Базикам се, бе, абонирайте се. Да, той е без BG Gamer, ако искате може да се абонирате за него. Не качвам много, не качвам малки клипчета. Намери второ сърце! И ще си го изям! Изяж го да ще ти даде повече кръв. Да, знам, вече имам 140. И, добре, какво си сложа тук? Дар трапа няма ми трябва, нещо, което ще ми трябва. Чак сега ти ще обереш всички честове из мапката, нали? Ако умра... О, намерих още един. И пак е Frozen. Много ги обичам тия Frozen честове. Защото Боя се, яки да.
Аз оттам взех това гъна за щуроти. Сега събирам голд и с този голд, че може да си направя голден кирка, където това е много ясно. Ти знаеш ли в коя посока е пустинята? На всякаква посока има пустиня. И от двете страни. Ние сме нещо като... Ние сме на остров. Да, ясно. Еми да отидем в пустинята да намерим от онези такова от пирамидите. А, да, верно. То има шансове да няма пирамида. А? Има шансове да няма пирамида. Да, обаче в една моя мапка имаше поне 5-6. Еми, не знам, Също при мен. трябва да намерим една там фараонска, нещо като фараонска пещера. Да, знам и там има костюм. Да, И днес съм това, има някакви супер яките често. аз чакам да стане ден и да отивам на някъде. Аз ще тръгна сигурно в другата посока. Добре, аз тук ще обера честовете. Ако има нещо, дето мога да ти свърши работа и на мен ще ми свърши повече работа, аз ще видя. О, хъркал Айсблейд. Добре, ще ти дам моя другия ми блейд. И полшики за 100 кръв. Трябва да се хвърля някаква простотия. Това няма Махни да ти трябва. вземи звездата. Сашо, знаеш ли, че Звездите се използваха за мана, нали? Да. Моля да ми ги дадеш, от ще правим на някакво оръжие. Окей, да. То с тях може ли да се крафтват оръжие? Говоря за мана. Иначе да, то има оръжие. Ма аз съм много бързо се развих. В смисъл, аз в миналия мап не можахме да намерим много артефакти. Имахме много такива артефакти. Точно представя Аз слизам долу на та мината в дървото и ще копая. Това не е мина, просто от дървото е така. Да. Като стане ден, ти ми кажи. Аз не знам, защото съм в пещерата. Изобщо нямам представа за време. Мале, сега ще се мре. Трябва да си изкопа бързо някаква дупка. О, чек, май става ден. Човек, аз бях в този акаунт, където ми е на компютъра, аз там бях, нали, най-отдолу, където там вече има демони, бях взел една там книга, демонска батияката човек. Да, не. Аз съм и сега ще взема много. И добре, да, в смисъл самата книга беше много яка. Помбе направих и... Сашо, тази книга на какво беше? Какво? Демонската книга мята едни такива като лилави и те в смисъл, те седат на място и накрая се изстрелват. Не, може да е и с И вода. огнена може да е. Да, Може да е знам. водна. Водата за мен е най-яка. Да. Мен на кефи най-много, честно ти кажа, земната магия. Това е тя. В смисъл, тя е пак самякът неща. Ма е яка. Е много кефи. Ти тук ли си е? Защото отидах, паднах в една дълбока вода и се открих. Изчакай и аз идвам. Аз се прегледам пръща. Дай бе, всякакви яйца. Да, ей. Ай, дядо Коледа е дошъл. Къде? Има подаръци за всички нас. Ай, стига, бе! Това е моя меч. Добре, ето ти стария ми меч. Ето ти Дай лук. да ти дам сятвам. Ето ти лука ми. Дес. Не мерси. Да, ти стрелим. Що, бе? Дай седи. Escape, взимаш ги, фащаш ги и ги хвърляш. С Escape. Escape там ти показва инвентар. Какво стана? Тук ще е с пари. Сега. Хвърлих ти ли ги? Не, ти трябва да хванеш с ляво копче да хвърлиш тясно. Сега, зареш. Добре. С може да направя сворове. Добре, въпрос гиде, как с колко трябва, ни трябва за кирка. Иначе имаш бах якия меч. Аз имах Flaming Blade. Ще оставиш ли нещо тук? В ей. Golden Pixasa ми трябва 2 пикекса. Ми трябва още малко голд. Ще ми гивнеш ли нещо? Ами... Не. Само ще слова малко честове. Иначе ти какво нещото повече си спечели? Намерих два, в смисъл двата честа, това. Един артефакт, който ми увеличава регресия на кръвта, това и меча. Това е. И полшанки. Готини, ето ми, ай, отиваме ли? И минирах там, че и малко да какви роди имам да правя. Имам Iron. Чакай, Iron Sword колко? Искаш ли да ти направя Iron Sword? Добре, ако е по-хубав той, аз съм... Чакай, всъщност не.
Я ти Аз правя. не разбирам от крафтване, така че аз изобщо не разбирам почти от терария. 40%, 35%. Окей, нати тази кирка си направя желязна. Окей. Какво? То моята е съща, не? Летър. What the fuck? Не е твоята копър, тая айрон. Добре, мога да направя чук брадва, си направя брадва. И остана айрон за един меч или кофа. Добре, мога да си направя голден меч и брадва, ама аз искам да си направя кирка. Ще си върли кирката. Що ти е? Добре, аз ще изстоя с дърва, той ще го ренем. Отиваме ли нагоре? Аз отивам към пустинята. Също трябва да направиш тук въжето. О, то това е ден, супер. Отивам. Изчакай, Сашо. Чакай, аз тук ще оставя някои етеми, които не трябват. Добре, пошънката за Nightall не ми трябва, тия билдери така. Васко, не ходи на там. Dangerous, корна. Те ще убият. Ще си направя още свежи топки. Васко, чакай ме. Тия си пести. Добре, това следващия етем ще си помисля, ако ми хареса много, ще дам мой друг. Що трябва да ти дам някакъв айтем поне. Ще си имам 3 вече. Ауч, плюс това имам и бутуши. Които не знам как по-точно ми спаднаха. Хайде да е, стига. О, лярен пика, ужасно яка. 4 демидж. Това бие само 4 демидж, ама автоматично. Правят сериозно ли? Да. О май гад. Това по кефи. Защото го задържам и е доста бързичко. Ари, Това изчакай. е very fast speed. Ари, аз идвам и... И хубавото, че патроните са му snowballs. И един А блок. така, мога да отидеш просто до сноу там терена и си ги гепиш колко си искаш. Ама не е смисъл, защото един блок е равен на 10 топки. Събери А така, 100 блока, 10... нищо ти хаби една топка 4 демидж. И брат, това е просто уникално уникален кнопбак има. Avenger. Това е среден, ама за мен е доста як. Или го избута точно тук. Как да цепиш? Мале. Чек, много си мощно. Не, просто. То. Тук. Ма съм и много крив. То. И колко си много крив имаш колко хиляди топки? 468. Хиляди! Не, само 468. Аре, Jesus. Бум. Аре, пишмам. Нека след 3 секунди. Джуджу Мастер ще седят хазбен слейн. Бум, бум, бум. Нима би такава шамаслин нещо. Аре, чел. Аре. Буф. Аз ще оставя трепенето на теб. Аз ще съм по-с меча. Стой си там, стой си там. Там е най-добре за тебе. Пой ще те измъкне. Пой ще ти пусна въжи. Не, стой долу, стой си долу. Най-добре. Той ще пусне въжи. 11 хп. Пий по-шанка. Не си. Стой долу. Чек, пак ли се стъмва, бе? Пази са. Тук просто такъв терен. Къци! Чек, мани ги тия, защото ще си ги бием с вечност. Те за винаги седат тук, просто аз си ги бия. Ще искам да събера материали за един бос. Макар че все още изобщо не мога да го бием. Имам по... Бягай, Бягай, брат! Бий го! пустай ма! Помощ! То си иска ама изръфа! По-добре умри. Не! То си искаш ама изръфа. Ако беше оцелял, може да си дам помощник за 100 кръв, ама знаеш.
И ще вика. Вика, шах му изхава полшенката. Wait me! Какъв е то червен? Бъм. Та-та-та-та-та. Аз съм the best, I'm the Superman. Superman, Superman. Who is the best? I'm the Superman, Superman, Superman. Не си. Hey, give me now. Тихо, бе, стига пей тук като коза. Who is the Superman? I'm the Superman. Войс YouTube ще банне. Попото, че Сашо ще го банне. YouTube ще бъде for bad voice. Чекай, че ще ги неща. Да! 365 демчи. Киона ли та е? Кой е та Киона всъщност? Идваш ли, а искам свежа кръв. Ай, черви! Хип! То сме Аз се бих срещу такъв огромен, аз се бих срещу. Помниш, не са гордейства. А срещу околи, бе, брат? Или срещу огромния червей, най-огромния? Най-огромния. Той къде седи утре направо топомит. Механичния или не? А? Той много ги Механичния. знае. Той къде вътре има нещо като човек. Не, няма човек вътре. Има. Не, няма. Той е нещо като... Той е нещо като влак. Сашо не го слушай, лъжи. Има Кажи. единия Eater of Worlds и той е смисъл като от кожа. Има и The Destroyer, който Изчакай там, изчакай тука. В педерас. И да, моето момче. Чек, видиш ли аз с какво темпо се развивам? Скорост. Скоростно бавно. Ще мятам сигнали да не объркаш пътя. Че има две посоки, може да сгрешиш. Ай стига, откъде е толкова мана? Това е без мана, нали знаеш? Бас кефа. Това смисъл ми е като ефект. Да. Сега ще ти кажа да... Shoot an AC bolt. Да. И... Ай. Филми птичката. Викаш, ще ти взема топките. Вече не мога да ги крадеш. Човек, много ми напомняш за хевито от Team Fortress. Тун. И най-напред е заражи ги. Искам да ги садам. Само го... Аааа! Да, Беч! съм то тирен. Беч! Беч! Не. Аз Сашо, съм това е махам. лора от кафе бик, голям или малък? Ларче. Най-големи. Да. Защото... Човек, виж колко деймидж им хаба. Колко твоя сноубол, само че съм двойно по-бавен. Ей, тъй да съм по-сигурен, зато и служих едно купче. Скоча. Къци! Аз съм паркур. Съм паркур. Ти си само последната сречка, кур. Това не е сричка, това е дума. Тихо е. Той е жив, бата в кора... Бата в работа. Мамка, подай боже. Е сега. Или знаеш, че не мога прави колко си иска дълго. Не, за 54. Подай боже, не ми стигна. Чакай, стой долу. На ти полшенка. Пи полшенка. Ву! Ще е хубаво, ако има положенка. Иди, баске. Кой гледа Спонжбол? Аз. И та в момента... Фак. Бахам са. Абе, вие малки така ли не ме убите, бе? Да пет кръв оцеля и не можа да се... Абе, виж го на колко е, бе, с един хит си го бил. Не знам, той е на пет кръв. Абе, уби го, е. Ти с А, хопър... чек, като го килнах, той е май... А, не ми е. Не ми е, вика. Ми е ли не ми е последно? Ми е ли... Бегай, че не ме издържа на повече стрес. Ми е щамечка. Не мога да издържа на повече стрес. Ракун. Кома, каракодо. Яйце. Чек, махнах се от тук и влизам в пустинята си. Да, знам. Ти ми както си направи броня. Може и меч, но меча е много слаб. Моя бие... Мечи, откакто се е гати слаби. Моя бие 14 демидж. А на вас клапалма. Моя бързан яростен. Моя бие 9, защото си ти бедах. Може ти направя желязо, вместо това си направих кирка. Абе, не можеш да чупи това отдолу.
Това си голямата пустиня, 5 квадратчета. Знам. Тя е така в началото и после става огромна. Да. И отидете до морето, там има чист видео. Да, ма ти трябва не чак толкова с екипировка. Просто ти пак трябва трябва шлема, екипировка. вътре го има. Не винаги. А, така. Но обаче не е чист видео. Но при мен никога не го е имало. Мен 3 пъти. Е, бата. Ти баш сяли намеря с тъмни. Да. Чек. Мисля, че намерих нещо. Нека Между другото, дай му команда за да стане ден. И не, няма да стане. И няма да бъде. Ама аз не искам, законно. Така. Защото нещата всъщност е по-опасна, но по-хубава. Аз първо ми се чуем. О, тук ще има такова. Ще трябва. И кой пак е с нас? Спонжбоб е с нас, Спонжбоб е с нас. И птицата убива. Кой пак е? Ай да, тази птица верно ще ме отръп. Ой, бие смече не с брадвата, бе, уник. Птицата маслейна. Чек, птицата маслейна. Ти си Васко, очакваше се от теб. Аз продължавам напред, защото този кръв ще е малко води. Се трябва през онова да минае. Айо, мушрум. Вот минах само с твоя помощ. И сега през нощта. Не, аз просто чакам до следващия ден. А тук има ли команда? Дей. Това няма да И не идея, но защото не ми се читва. Защото искам да е full survival. Фак. Оцеляваш. И не се пише така. Това е знак. Шит. Дали искаш има гейм мод едно? Не знаеш, че права имат са. Гейм мод едно! Така ли се пише гейм мод, бе, идиот? Геймот се пише. Виж как е написал гейм мод, бе! Ама Гаме. кой идиот пише така гейм мод, бе? Очакваш се да кажеш. Ма не съм идиот, педара. Сти. Викай живака, не съм идиот, педара съм. It's impressive. И сега Сашо ще го слейма. Бързо е гнусно. На 91 кръв съм, яка да ме слеме толкова бързо. И шансът да ме слеме в момента е малък. Защото съм твърде обръзван. Ай, то... Аз съм бах ти Джеронимо. Чакай, той как Сашо, знаеш ли как ми са травма? Толкова прескоча една дупка и някакъв педерун скача пред мен и ма пуска. Педеран. И те бута долу ли? Ай, скачам да умра. Баско ще видя за някой педеран, дали има там. Ай, паси кефа, не умрях, паднах в някаква вода. Баш, педерани. Ай, там има някакво такова лилаво топче, Сашо, ти имаш ли Minecraft дето Pocket седи Edition? във въздуха. Повикаш? Имаш ли Minecraft Pocket Edition? Да. Сашо, от той място А много... коза ли си в играта? Аз имам мод да съм коза. О, га. Кой си? Кой прави такова нещо? Аз имам и мод на гейм мод. Имам мод на гейм мод, yes. Ама га, бати. Човек трябва да дойдеш на той място, обаче май не ме отруша това. Еми, аре, пичове, това ще бъде ден и ще се видим следващия път